Бе, защото чума се кара и си държи кръка там на съединителя. Ръгни пета и забравяй там махай в този кръг. Докато вали дъжда и Гецата предложи на Валката да отиде в последната клетка и да помоли хората for 5 еврото в фургона. Маса на яд много. Пластовете са после по пъти пашова веднъж при някакъв. Да, който не мога да ям баш. Що има за там къща? Това е... Знаеш, каква машина, ако правят, колко трябва ще пие само каква машина по улицата. Да. Вече не е свободно машина по къща. Читаво ли е това? И сега се качва. Добре, че не снимам отпред, за да не види индето. Lights went down when you feel lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Там горе в далечината се вижда премката, където починахме след първото дълго и сериозно изкачване за деня и се спуснахме надолу в тази, меко казано, красива долина.
Ето, това са публични тоалетни. Хайде, да видим. Чистичко, хубаво. И мирише на хубаво. А това може би е спирка. Да. И както си ходим по пътеката, и изведнъж оазис в пустинята. Така, ето. Да, тук сладоледче, сорбе, кафенца. To shake it a bit. It's great. Защото в ден, ако му беше дал талончето, му кажеш, брат, драскай тук да вземем още един. Хората са тук, той се заложил момчето, знае къде си развои бизнес. Да. Точно тук се изнемощили и се чул дали да се връща. И те минават след нас и взимат камерата. Ама не си тия покири, дето... Финални километри, не метри, на първия ден. Малко тегаво ни дойде. 30 километра ще се съберат. С 2 нещо денивелация. И с тези раници си е малко тегаво. Сега ще ви кажа точни цифри. Така. До тук са 29 км с 2400 положителна денивелация. И остават още около 3 км и малко с 428 метра денивелация. Гледките са уникални, зареждащи, което ни крепи. И се надяваме да можем, като пристигнем в хижата, да се поизмием леко, защото страшно много потвърлихме. Днес в ниското беше много топло. Покрай градчето, не знам дали ще го кажа правилно, Лес контра Милес. Беше голяма жега. Но сега, въпреки че слънцето се скри и леко подухва, не спира да върви вода от нас. Но заради тези гледки си заслужава всяка капка пот. Хижа Бонком. Това ни е финалната точка за днес. Не мога да кажа точни данни, защото ми падна батерията на часовника, но са около 32 км с може би 2700-800 денивелация. Went down when you feel lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on.
Така. Той чичо ще е там вляво, аз ще му стрелят. Да. О, той Валк. А, не. Кога ти даме на евро, ти вземе много това. Валка, оставих на миленците 20 стинки, бакшиш, тя така ми се усмихна, се оставих 20 лева. Плевен, даже ти кажа сигур, че няма. Ще си вземе да чакай на дъното дике. Здрав. И баба, кафето е на хижата. Не. Ти отли си я? Много скъпа, но... Да, бе, скъпо яди. Кози ли? Не знам. Ахо. Да, това много маняшко. Маля, това мляко е страхотно. Не си вземе гледа това. Не си вземе таблички. И после бурканите и вилици и лъжиците и оставаме тук. Да, бе, мен нещо ма штрафа. Да, ти там е Вие двете ли ще ли си взимате за франицата? Сега ще ги думна, бе. Това мляко, ако се стопиш, Това франицата след малко ще... Мака френсен, ти трябва да го оставиш това на жената. Да. Напнете си от това. Видяхте ли всичките играчки, какви бяха на детето? Крави, трактори. Малко се не занимава с глупости. Ето тук стои да занимава. Време ще се шутне малко. Пият ти от си това. Сега момента, в който от Франция минаваме вече в Италия. На този проход е точно границата между двете държави. Сега ще ви кажа как се казва, защото го забравих. Така. Да, ето. Не да се ето. Вече сме в Италия. Нашият втори ден е към края си, По-нататък, ама тут но и двата къмпинга, които проверихме, места няма. Ние резервация нямаме, тъй като в момента е някакъв келтски празник в долината и всичко е пълно. Сега чакаме автобус до Курмайор и от Курмайор друг автобус до съседната долина, където се надяваме да има места. Хайде до после. Nice and slow. Talk box singing, let the rhythm flow. Palm trees swaying, do you feel that breeze? Rolling down the boulevard, feeling at ease. Cruising, moving on that West Coast ride. Say barbecue flames and the ocean tide. Catch the vibe, keep it alive. So real, so true. This laid back life's just what we do. Chilling at the cookout, grab a plate. Got ribs, got wings, I just can't wait. Talk smack with the homies, laugh till we cry. And the beat still bumps as the sun says goodbye. Now throw your hands up if you feel this breeze. Come on, West Coast vibing got you weak in the knees.
място на лапа. Така ли? Тя ляга на болното място. Чин-чин. Чин-чин. Току-що казах, че го забравих. Не, Валко каза, че има. Не. Ще не е. Какво ти е нужно? Ето на муските си изплатили. Така, сега. Звоним. После това ще... Lowriders bouncing with the funk turn high under neon skies, man. We're feeling fly. Cruising, grooving on that West Coast ride. Say barbecue flames and the ocean tide. Let me hear you capture the vibe, keep it alive, so real, so true. This laid back life's just what we do. Full moon shining, streets come alive. Candy paint gleaming, yeah, we thrive. Oh yeah, boombox bumping, let the good times roll. Funk so strong, it's seeping in your soul. Full moon shining, streets come alive. Candy paint gleaming, yeah, we thrive. Boombox pumping, let the good times roll. Funk so strong, it's seeping in your soul. Правило номер 1. Винаги хвърляйте по едно око на всеки 5 минути на трак. Това ще ви спасти връщане по пътеката, което правим ние сега. Въпреки че сме 4 часовника с зададени тракове, нито един не изпищя, че сме извън трака, докато просто по едно време румбата не каза, ние сме се отклонили. И се отказа, че наистина много сме се отклонили. Не, че не можехме оттам да стигнем до крайната точка, но маршрута, който сме избрали е с много красиви гледки към Мон Блан бяхме тръгнали. и разни други гледчери. Така да е, не е гледчер, но освен Мон Блан и към някакви гледчери има гледки. И затова държим да минем по него. Иначе пътя, по който бяхме тръгнали, е много по-кратък и лек като изкачване. In your soul. Full moon shining, streets come alive. Candy paint gleaming, yeah, we thrive. Ooh yeah, boombox. Изпращаме страхотната хижа Валтер Бонати и потегляме към швейцарската граница и там към Лофолби, където имаме предварително запазен и платен къмпинг. Тръгваме малко късно от тук, но ден има спорева. Решихме да дадем една по-дълга почивка, да успее да възстанови максимално и да издържи до къмпинга, където вече ще видим какво ще правим утрешния ден. Имаме още около 7 км и
около 400 метра положителна денивелация. Тегаво е, но това е положението. Часа е 7:10. Все още е топло, но вече се пускри малко слънчицето. Айде! 23:35 Къмпинг де Гласиерс на Фоули. Късна вечеря. Азиатски вкус. Да. То тук преобладават азиатите, така че нормално това кухня да имаш. Много готина столова. Хляба с резервация. И преди малки не да им никога. Да. Защото те са принудени. Не, те бяха останали, че бяха останали, че да пусти 5-6 лева. Ама те вече повече скоро се вадат, да ги кажеш. Дени, като дойдеш, ще видим как е. И един вариант е да ни чака да става лак шампекс. Къде? Там избирка. Избираме си един магазин хранителен и се разбираме пред този магазин. Да се чакаме. Най-хубавото на школа, ще да има плата до арбитите. Има несколько. Хубавото е, че те си. Аз имам интернет. Няма ден и да има. Да, така. Или другия вариант е, ако има направо в Триент. Само че ме съмнявам там да има транспорт. Виж, той не е толкова зле за мини половината машина, просто целият машина може да му даде на глава. И при това положение ние можем да му дадем поне до лак шампекс палатките, да ги вземем в автобус. Palm trees swaying with the ocean as my guide. Top down riding, let the west coast vibes collide. Corner store stops, grab a drink, it's all good. Cruising through the streets of my neighborhood. Hey yo, West Coast weather, the sun sets slow. Say what? Chilling with the homies, let that talk box glow. Barbecues and palm trees, vibe real tight. Retro beats. Ходим си ние към Шампекс лак и тук впадва някакво готино място на пръв поглед за пикник. И като поглеждаме настрани, супер якият катарачен обект, който е пълен с деца. Тук са хапнали, салатка са имали децата, хамачето, седалките, нещо супер готино, хора. Beats bump beneath the moon tonight. Cali breeze blowing, let the funk take the floor. Some so smooth, leave them shouting for more. Beach chair chilling, toes dug in the sand. With that bass line grooving, life feels so grand. Ayo, West Coast, where the sun sets gold. Cruising past the waves, feel that rhythm unfold. Beachfronts to backyard, parties in sight. Under neon skies that light up the night. Това ли беше? Бас. Какво е румка? Приятел. Нещо енергийно приключих, аз много като... Еми ти се храниш. Никакви буклуци не дадеш през деня, трябва да се плющи шоколад, захар. Вчера ягода, днес ще нищо не съм. Лени сме го за... Ще го вижда камерата. Айде, катерим още един проход и след него спускаме. Ето, имаме 470 метра с... Да, на камерата с 150 девиация.
Тегавичко си е вече. Тук е малко като в Пирин. Ето, сега ще ви покажа. Ето вижте. Същия пирински камрак. Но поне остава малко до края на полата. Нали, Валка? Съвсем малко. Няма толкова. И така, за добро утро. Предпоследния ден. Терим. Отново един голям баир, който е 4,8 км с почти 900 денивелация. Това е до, мисля, че прохода Кол де Балме. Там е границата между Швейцария и Франция. Днес сме с един човек по-малко. Дени остана да си хване транспорт до Лелуш заради продължаващите проблеми с корема. Ето тук ще пием кафенце, нещо може да хапнем и тук все едно съм вече в Хималаите. Нищо. Трябва да покарчи. Може ли? 4. Кое е 4? Давай, аз съм тъпът. Хора, дойте ли на Дебалме, Рефуджи Кол Дебалме, задължително хапнете пай и не си поръчвайте кафе, ако не им работи еспресо машината. Негърската пот е по-хубава. Нещо искаш да кажеш ли? Ето, Да не би да излиза пред това е какви пари си кафето, което негърската пот е малко по-хубава от него. Валката с къв кеф го пие, едно никога не е пил миля кафе. А там хората пият, ма не знам дали се вижда, бира и вино. Keep singing, let the bass line. Beat accused to moonlit tides. We shine bright on this retro ride that defines our life. Ooh yeah. Не, ти отиваш с пия водичка, но просто нямам нерви да чакам тази бира, защото ми е много хубаво. Преди малко ви снимахме, къде хапнахме. След това трябва да полегне човек. Да гледам се едно толкова, другото не мога. Не вървя се наедеш и да тръгнеш по маршрут. Бамата облече отпред и бах ти дуците, човек. А това смятай, надолу е било всичко лед, дето е скалата. Да, 100%. Това голямата, където тръгва долината, е било се скала. Се е лед. Се е лед. Диди прести надолу, това река е вървяла. И беше тук долу, където има ни постройки вляво. Белите камъни, там е вървяла вода. Те стълби си за слизане малко трики. Да. За качване са лесни, ама. Тук бивакуването е разрешено около езерото.
където след малко опъваме и ние палатките. Ето, гледката е към Мон Блан и целият масив, който не знам честно казвам как се казва. За съжаление, обаче е забранено къпането. Вече трябва да стига. Спяхме, момчета. Малко сполетчих. Айде, здраве, добрата работа. Добрата работа. До година пак. Айде,